Как се създава профил в Dr. M International? Влизате в спонсорският линк, който са ви изпратили. Избирате език български. Тип франчайз. Тук трябва да посочите дали искате да създадете профил на физическо лице или на фирма. В случая ще създадем на физическо лице. Въвеждате своите имена на латиница и фамилия. Избирате държава. И националност. Въвеждате телефонният си номер без 0. Имейл адресът си. Създавате парола за профила си. Отново я повтаряме. Избирате дата на раждане. Тук въвеждате ЕГН или БУЛСТАТ, ако създавате профил на фирма. Избирате областта, в която живеете, града и въвеждате адреса, на който искате да се доставят пластирите ви, като го изписвате отново на латиница. Накрая трябва да прочетете договора за защита на личните данни и да отметнете, че е прочетен. Натискате създаване на нов запис и това е всичко по създаването на профил в Dr. M.